Действай! Ден последен! В който отваряме коледни календари с специален гост, сестра ми, Която днес има... рожден ден. Отваряй го ти. А за мен ли е подарък? Ми ти няма да го използваш, охо, още гости. Късам. Късай. Прочети отдолу, има пожелание. Не яш по-малко, яш правилно. Че това е бебешко пюре. Това е крем с бадеми и тонка. Уникално е. Не знам колко пъти ще го препоръчам, обаче сега трябва да го пробваш, като участваш в видеята. Колко му даваш от 1 до 10? 5. Да, за моя рожден ден. То пак същото. Пак същото. Леле, хора, това е масло с овесени ядки и подправка чай спайс. С пръсти е по-вкусно. Много е хубаво. Благодаря, ще кажа. И последното е от календара на Ив Роше. Не, това е махно отворено. То е празно. Какво е това? Глас. А защо е отварено? Или ти го отвори? Не съм го отваряла. О-о! Любо, вижда ли се? Да. Не е съвсем леко, но е много приятно. Добре, това беше ден 24, с което слагаме край на поредицата на коледните календари. А аз отивам сега да си ям всичките масла.